Здравейте, намираме се на спортен център Арена, където ще изтеглим жребият за квалификациите за Арена Амачорска лига Бири приятели, в който турнир участват отбори както от лигата, така и извън лигата. С колегата Антон сме тук на игрището. Процедурата е простичка. Има схема, по която отборите ще изиграят квалификациите. 4 кръга са. Осмина финал, четвърт финал, полуфинал и финал. Като отборите са 15, т.е. един отбор, последния, който стане до края в урната, ще се класира директно за четвърт финал 1, т.е. главната част на турнира. Т.е. ние започваме от осмина финал 1 до 7 да изтегнем, като първият отбор, който изтегнем, ще бъде домакин, вторият отбор ще бъде гост, няма поставени абсолютно случайни жребия, няма поставени отбори. Мачовете ще се започнат този уикенд 30-31 май, продължават следващия уикенд на 6-7 юни и на 13-14 юни ще се изиграват съответно полуфиналите и финалите. В един уикенд ще се изиграват последните два мача. Мисля да стартираме, отваряш първи отбор, това ще бъде осмина финал 1. Елма такси. Покажи на камерата, Елма такси с домакини в първата среща. Така, изтегляш първата бойка. В смисъл, съперникът Елма такси. Значи Елма такси играе с Кършака. Така, продължаваме нататък. Втората двойка определена в момента. ФК Опан. Да видим съперникът на ФК Опан кой ще бъде. Дяволите. Какво казваш на камерата? Това са дяволите. Значи, ФК Опан срещу дяволите е втората двойка. Третата двойка от имаме. Хаос. Хаос. Домакини в третата среща. Разбрахме ги така да не си мисля, че си ми ги подредили по азбучен ред. Хълк. Ето, Хаос също Хълк, два отбора с Хъ. Наистина по азбучен ред сме ги подкарали. Така. Четвърта двойка определена. Каръците. Каръците са домакини в тази среща. Съперникът на Каръците. 20 на Ливни. 20 на Ливни срещу Каръците. В матч номер 4. Отиваме в матч номер 5. ФК Фейерплей. Домакин в петте среща. Изтигли съперникът на Фейерплей. Детски свят. Детски свят ще играе също Фейерплей. Следва се среща. Скара Бира. Скара Бира, хубаво име, играе в матч номер 6 срещу... Бохемиас. Срещу Бохемиас. И сега три отбора останаха, единият ще почива, да видим първата лека ръка какво ще определи. Двата ще играят помежду си. Последна среща, сме на финал 7. Кармес. Кармес. Община Родопи. Кармес също община Родопи. И доколкото съм сигурен, тук остана топчето на Каменица, т.е. на Интернационал. Община Родопи. Играе също Кармес. Интернационал. Интернационал е поставеният отбор, който директно се класира за четвъртфиналите. Сега, повтаряме жребия. Елма такси срещу Кършака. Победителят от тази среща играе също Интернационал, който е поставен в четвъртфинал. Следващия поток е ФК Опен срещу дяволите, осмина финал 2. Победителят от тази среща играе срещу победителят от Хаос Хълк. Каръците 20 на Ливни. Победителят от осмина финал 4 играе срещу Фейерплей Детски свят. И последната четворка са Скара Бира играе срещу Бохемиас и победителят среща, победителят от срещата Кармес, община Родопи. Значи, програма ще намерите в нашия сайт brahmofa-bg.eu, както и цялата схема с двубоите от тук нататък до финалната фаза.
един отбор ще се класира за финалите на Каменица Ариана за град Пловдив и това ще бъде победителят за турнира. Благодаря ви и пожелавам успех!